Здравейте! Аз съм Николай Банчев Колев и ще се опитам да ви запозная с основните възможности на Axis. Стартираме Axis. От меню Файл избираме Нов. Отваря се координатната система. Можем да размеряваме, преместваме, увеличаваме. От менюто с списъка с обекти избираме Добави. От тук може да избираме от общо 6 вида слоеве. Да изберем функция, примерно функция f от x. По подразбиране е сложена една синусоида, но ние ще я променим. Да направим... Какво ще направим? Квадратно уравнение. Всъщност е член. Кода се пише на C. Да добавим параметрите A, B и C. Ето. Графиката изглежда идеално. Axis се реагира бързо. Можем да променим дебелината на линията. Да променяме цветовете, алфа каналите. Добавим друга функция. Параметрична. В случая x и y зависят от един общ аргумент от пул. В случая е написана формула, в която ще се получи спирала. Добавим параметъра t, да се запознаем с другите възможности на Axis. Включваме параметъра t. Графиката се движи. Ако това движение много ни харесва, отиваме на настрой на видеорежим и може да нагласим тя да се променя от 0 до 10 примерно за време 12 секунди с общо 60 кадра в секунда. Да видим как би изглеждало това видео. Ще изглежда по подобен начин. Да запишем нашия проект. Desktop Axis проект. Така. Записваме. Искаме започне обработка. Показва се диалог, който ни пита за кодека, да изберем някакъв кодек. Тук има настройки. Високо качество на 5. И ето започва да се обработва видеото. И каквото се получи, това ще видим във видеото. Да го откажем. Други възможности, да разгледаме и другите слоеве. Но, първо да се спрем на самите слоеве. Слоевете могат да се местят нагоре, надолу, един върху друг. Разграфянето може да дойде отгоре, но за да се личи това добре, трябва да добавим слой, примерно цветна равнина. В момента цветната равнина е отгоре и графиките не се виждат. Ако я сложим отдолу, те ще се виждат отгоре. На цветната равнина можем да променим начина на оцветяване, примерно преливащ, и може да изберем градиента как да се изчислява. В момента максималният цвет е червен. Може да отложим да е зелен. Може да редактираме формулата, в случая имаме Питагорова теорема и синус, затова се получават тези концентрични кръгове. Добавим параметър t. Ще видим красиво движение. Да разгледаме слой графични примитиви. В слой графични примитиви можем да чертаем каквото си поискаме. Кажем, тук ще сложим t и тук ще сложим t. В момента функцията rect изчертава правоъгълник. Да видим как ще изглежда. Това бяха част от възможностите на Axis. Ако искаме да запишем проекта, отиваме на запиши и го записваме някъде. Ако искаме да отворим проекта, отвори и избираме файл. Axis има превю, в което могат да се виждат много добре файловете. Програмата има настройки, система за възстановяване. Системата за възстановяване при наличие на фатална грешка възстановява проекта. Да направим пример. Ще имам един безкрайен цикъл тук.
това нещо, би трябва да забие тук изчислението. И то наистина не ще се изчислява. В такъв случай нищо не може да направим, защото не можем да рестартираме нишката. Най-добре ето и самата програма заби. Какво ще се случи в този случай? Включва се системата за възстановяване и казваме, че искаме да запишем промените. Избираме къде. На десктоп в този проект. Записваме. Нашия проект беше възстановен. Отваряме го. Да изберем слоя, който правеше проблеми. Не беше тук. Този. Да премахнем зловредния код. И ето проекта ни е напълно възстановен. Благодарим за вниманието. Разгледайте останалите секции на сайта за повече информация и уроци за работа с Access.